Здравейте! Продължаваме с темата с маркетинга на големи корпорации в киноиндустрията. Coca-Cola, компания основана през 1885 година, днес разполага с филиали по цял свят и портфолио с огромен брой продукти. Зад изграждането и поддържането на подобен бранд седят добре конструирани маркетингови кампании, като най-добър пример може да бъде посочен добре познатият на всички съвременен образ на Дядо Коледа, чието начало може да бъде проследено именно до реклама на Coca-Cola. Напитката се е превърнала в символ на поп-културата и често намира своето място на големи и малки екран. Интересът е толкова голям, че през 60-те години на миналия век компанията отваря офис в Холивуд, който е отговорен за позиционирането на различни продукти и брандирани предмети в кинопродукциите. Малко известен факт е, че в продължение на 7 години, от 1982 до 1989 година, Coca-Cola притежава филмовото студио Columbia Pictures, което по-настоящен е собственост на Sony. Присъствието на Coca-Cola може да бъде забелязано във филми от различни жанрове. Емблематични са появяването в Blade Runner на Ридли Скот от 1982 година, Бони и Клайд на Артър Пен от 1967, както и коледната комедия Елф от 2003 година. Продукти на марката са поместени в световно известни сериали като Приятели, Семейство Сопрано и Странни неща. От гледна точка на стратегическия маркетинг, Coca-Cola използва киноиндустрията като средство за поддържане на имиджа на бранда и осведомеността на потребителите. Закупуването на напитки, произвеждани от компанията, възможно пред повечето киносалони в световен план и чрез реклами, включително във филми, е създадена аналогична връзка между гледането на филм и консумирането на газирана напитка. Рекламните кампании и слогани на компанията са социално ангажирани и отговарят на събитията, случващи се в световен мащаб. Като пример може да бъде посочено настоящото лого Open Like Never Before, което влиза в сила от средата на 2020 година, когато модерното общество за пръв път беше изправено пред пандемия и се наложиха редица мерки, целящи социална дистанция и ограничаване на заболеваемостта. Усилията, полагани от маркетинговите екипи на Coca-Cola, да превърнат марката в част от ежедневието на съвременния човек, могат да бъдат определени като успешни, тъй като според статиста брандът заема пето място по ценност и е оценен на 57,5 милиарда долара през 2021 година. Друг пример е Nike. Те са компания, която също разчита на присъствието на големия екран като инструмент за поддържане на популярността и асоцииране със специално преживяване. От основаването си през 1964 година в САЩ до наши дни брандът се е доказал като лидер на пазара на спортни стоки и приложените маркетингови стратегии имат значителен принос за това. Nike имат партньорство с едни от най-големите имена в света на спорта – Роджер Федерер, Тайгър Вудс, колаборация с Майкъл Джордан, започнала през 1984 година, която отчела рекордната печалба от 5 милиарда щатски долара през 2022 година. С модел на колекциите на Джордан е свързано и едно от знаковите помествания на бранда във филма «Прави каквото трябва» на Спайк Ли от 1989 година. Продукти на Nike могат да бъдат забелязани в редица продукции на спортна тематика, но и в други жанрове, например «Вълкът от Уолстрит», «Терминатор», «Загубени в превод». Взимайки предвид посочените примери, можем да направим извод, че всяко появяване на продукт на бранда на екран цели публиката да асоциира марката с удобство и качество, на което биха заложили както спортни звезди и милионери, така и обикновени хора. Изграждайки тази представа в потребителя, той е готов да заплати по-голяма сума в замяна, на която да получи така желания комфорт в ежедневието си. В продължение на няколко десетилетия киноиндустрията е била основен източник за даващ тенденции в обществото. След редица скандали, които разтърсиха Холивуд, свързани с сексуални посегателства и дискриминация на расова основа, се забелязва промяна. Обществените настроения да имат все по-голямо отражение върху продукциите, които се създават, тяхната тематика, продуктите, които се показват в тях и дори актьорите, които участват. Вземайки предвид предизвикателствата, пред които е изправено съвременното общество,
Може да се каже, че светът на киното, такъв какъвто го познаваме, ще претърпи още промени, което несъмнено ще промени и маркетинговите инструменти, които се прилагат в него. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!